Здравейте на всички, аз съм FlogerBG1 и както виждате днес, това е 9-ти епизод на Outlast 2. Забрах, че той пичага тука. Звуците съм ги увеличил на макс. Може би не беше много правилно. Нека да ги сменим. Сега търсиме как да мина през тоя. Бягай. Той сега ще спре по едно време. Сега. Извърк! Мръсен. Тук има убил се човек. Мокве бе. Грузник! Тръгвам си. Хилвай, брат. Хилвай, защото положението е опасно. Положението е много опасно. Братко мой. Искам да хилваш. Като ненормален, разбираш ли ме? О, дърво. Трябва да минаваме през дърво. Супер. А! Какво направих аз? Защо така? Защо бе? О, боже. Добре, поне сейфа тука. По-бързо. Добре. Ох, това го усетих. Тръгвам си. Охо, здравейте, пичове. Само искам да взема този бандаж. Къв си ти бе? Ах! Та много силно, бе. Та игра много силна. Тана, бе! И W. На! А то продължава се обаче. То му би. А повърнали се? Глупак! Какво прави то? Какво са прави то? Ми си сповръща на мене на всичкото отгоре, нещастник към мръсен. Добре. Ууу, той пак ми сплуши. Егат идиота. Чакай малко, брат. Диме това. Ох. Пак ли ти бе? Нещастник, мръсен. А ти да катериш, а? Не ми замахвай. На къде съм? Добре. Добре. Разбрахте на къде биеш, пичага. А, може ли да тръгваме? Ако не сме на тук, ако не дойде на тук, а дойде от тук. Бегай бе. То само цели иначе. Ох. Не, охо. А добре, откъде идват тия стрели, аз не мога попитам. Mm-hmm.
Добре. Само взема това. Само взема това. И си... И си се махам. Защото видях аз мястото на... Видях мястото, казах. Бегай, бе. То грозния само ме стреля. И тук какво деден? Не, не е деден. Качваме се при някакъв труп. Не мога повече да... И гати. Кво е това са? Кво е това? Мърдам, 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 мърдам. Кво стана? Той идва. Той идва. Чуй, той идва. Той извърк идва. Извърк идва. Слайдове. Само на глишни град, като последния път. Това е та мрежичка саде. Охо. Левски ти ли си? Това е бодлива тел. Супер. О, ето го е! Той ме затвори в ковчег ли бе? Пак! Къде ме влачат? Ако мога да попитам, къде ме влачите? Ти ме закопаха жив. Искам да бутам нещо. Искам да излизам. Толкова много адреналин, това между другото е възможно според мене. Бележка. Не ми пук. О! Чакай бе, чакай бе, чакай бе, чакай бе, извърк мръсен. Охо! Аз съм от тук. Трябва да се разминеме сега с то. Къде е то? Охо! Две батерии! Добре, така като вчера във видеото два бандажа. Това е много ценно за мен. Да тука бях аз. Ох, стига пъти бе, пак. Само знаеш да лазиш.
Аз само знам да не си намирам пътя. Поставе, поставе. Пък валю. Мърдам, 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 мърдам мишката, мърдам колкото се може повече. Беге, бе. Беге, бе. Чакай малко, бе. Чакай малко, бе. Какви сте лепки са, бе? Дега ти досадните пичове. Двете батерии. Взимай, че той идва, толкова видех. Его е. Брат, тук искам картечница, искам да стана като Рамбо, разбираш ли ме, за да излезнем от тази гора. Его пак то. Мърдам, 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 мърдам мишката. О, най-после нати един шут нещастник, мръсен. Бъгнаврито. О, изход. Най-после. Ох, мъкве. То са ждали по мене. А, не можеш! Не можеш, грузнико! Гледай го къв си, я да го разгледаме! Нещастник! Правихме ти работата, айде да си ходим. Има за нас оставено нещо, не ми пука. А, не! Само нема ми викаш! Некой се обесил. А той си говори, пичага, ти си се обесва. То прави мултитасква то пичага. Беси се и си говори нещо. Идвам, идвам. Чакай малко сега да намериме как да дойда. Я да разгледаме, нека се качиме. Може ли? Може да се качваме, добре. Айде да се качваме. Идвам, пич. Изчакай ме. Чеш, тук има кактуси. Тим при пичагата. Помислих си някакъв бор за, за някаква Марта. Фу, наприха сега. Каква мизерия направих отново. Това мизерия ми от моите мизерики. Също така, бе, защо, бе? Толко ли си тъп? Толко ли е тъп то? Добре, не, как бе? Не е от тука. Работата няма стане така, ако е от тука. По друг начин. По друг начин ще действаме. Добре, добре, добре. Аз паднах отгоре. Нали? Да, аз паднах отгоре. И дойдох на тук. И от тук има една къща. Която... Добре, добре, няма да стане. Трябва да спра да се опитвам. Трябва да спра да се опитвам, защото... Защото няма да стане работата. Ако ме разбират. А, как да... Как... Там е да... Ти да... Е там. Не, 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 не. Добре. Депром ли? Василевски прозорец. Не става, не става, не става, не става, не става. Тук ако 100% до сега съм го минал, не става, значи не става. Разбрахте ли ме, бе? Не става.
Не става работа. Но... как да стане? Има ли някакви... някакъв начин да стане? Там е много интересно какво има. Има бележка. Няма нищо повече. Ама аз как да отида там? Поправяме са от тук нататък. Връщаме се. Няма, не става. Поправяме в такъв случай сега. Как да мина? Как да мина нагоре, натам? Това трябва да някакси скокче. Не става скокчето. Много, много зле. Добре, някакси се кача някъде, няма. Поне аз не виждам, тъпли съм. Там не. Не, не е там. Давай, давай, разбрах. Прозореца за стотен път. А, не, то самата игра не ми дава. Трябва да има начин. Опа, трябва да има начин. Но... аз не виждам. Как да прогресираме игра в играта сега? Сляп ли съм? Какво става? Не мога да се качвам по скали. Не мога да мина от тука. Как да стане работата? Не... Добре, сега. Скачаме. Стана! Стана работата! Знаех си! Знаех си! Стана! Добре! Как се прогресираше в тая игра, не знам, но... но това знам. Къде ти го найдем са тоя роб, бе? Какъв? Какво въже, бе, братко мой? Искам да си тръгвам, ти ми викаш за въже. Влизай вътре. Хо-хо! Началник, защо така се показваш, погащи? Излизай, изверг мръсен и напусни. Заключи. Къде си ти сега? Чакай, бе, чакай, бе, чакай малко, бе. Какви сте вие, бе? Бегай, бе! Къв е то? Как да ти намеря въже, пичага, при положение, че тия също са в къщата? Един излиза погащи, разбираш ли, от къщата? Него е то тук. Ала, бе, ла, те хвана, бе. То ли са? Ми писна ми! О! Всички ли бе? Всички на купон! И в КНФ има някакъв! В кладенците има ли някой? Нема никой. Оставаш и там да има някой. Влизай вътре!
Има и тука. Излизай! Тръгвам, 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 тръгвам. Тука има некои. Добър вечер. Търса въже. Цялото село ли саме подгони, бе? Леле, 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 леле. Стана опасно. Охо! Хювай, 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 брат, хювай, хювай. Хювай. Хювай, че тука някакъв се обесил. Това е въжето. Беге. Беге да стигнем до въжето. Огън, махни се. Огън, пази се. Добре, добре, добре. Видяхме въжето. Видяхме въжето. Трябва да се качиме горе. Как да се кача горе, бе? Как осъзнавате ли вие? Как да стане тази работа сега? Зад мога ли да се кача? Тук има ли някой? А, не мога повече. Тук няма никой. Това е местото. Само че... На! Идиот мръсен, махай се от тука. Въже! Интерактвам! Ще интерактнем ли? Вързай това въже, брат. Това трябва да репидит ли? Браво. Е, ти си глупак! Що го пусна са доле? Това трябва да снизам доле. Ми купак просто, просто човечец. Тъпя огън е тук последния път ми попречи. Да мина. А така, от обесилия се. Сега се връщам. Брат, трябва да се разминеме. Чао! Тръгвам, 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 тръгвам. Пазнах играта в най-епичния... Пича ли бе? Пича ли тука бе? О-о-о-о! Бегай бе! Грузник! Махни се! Чакай малко, чакай малко! Натука съм, натука съм, не съм! Натука съм, натука съм, натука съм! Качвай се, качвай се, качвай се, качвай се! По-бързо, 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 браво, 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 браво! Хювай, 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 хювай! Тие бандажки ги слагаш толкова бавно, толкова кекаво, значи! Днеска ще стане ли? А, мерси. А така, бъди Индиана Джонс. Тръгвам. Тръгваме. А те ме дърпат. То умря. То май умре. Сега ще го за... Сега ще го заколам. Сега ще го заколам. Е, да го грузника, бе. Е, нещастник. Оправих ли ти работата аз? Казах ти аз, ама ти не ми вярваш. Аз оправям всичко тука. Ай, къде оправихме ти, бе. Кво става са тук? Не бях ли. Колко време сме били в кома, ако мога да попитам? Или в шок? А? Тво трябва? Добре. И може би се качвам от тука, не знам. И ходиме под... тръбите? Не знам. На къде съм? Врата, лампа. Лампа с врата. А как да отриваме снега сега? Това е тегавата работа. Иначе... мога ли да се качваме на такия?
Можем да скачваме на тези. Ама, от каква полза ми е в момента са това? Няма полза. Аха. Добре. Айде. Влизай, брат. Влизай, че сме на печено место. Да сме в училището, нали? Така ли? Ако трябва да... Кой си? О, да. Пичагат с многото ръце. И как? Идва ли? Фу! Какво стана? Току-що. Изобщо какво? По дяволите направих. Моля, слезнеме така по бързия начин. Добре, и сега си тръгвам. Трябва хайдвам някъде. Добре, Значи горе има някой. Който аз дори не виждам. Еми... А тука сега къде са? А не, от тука дойдохме. Няма да трескаш, мерси. Слизам, пък каквото покаже времето. Добре, каквото и да му удари, му убива. Дали би да трябва да интерактвам това с кръвта? Знаете ли, че това може много вероятно трябва да интерактвам? Нещо може да правиш? Не може да правиш? Как пътише пъше може да правиш? Дедент! А то са го нема! То не му си излиза обаче на студа. Но му е студено на то. Я отваря тази врата. Отваря този джам. А отвори нещо, бе! Тука ли сме? Не сме тук. Що не пише open, значи не сме на тук. Значи изобщо не сме на тук. Са на тука ли сме, а? На тука ли съм? От тука съм. Чакай. Сега. Аз съм от тука. Какво става са? Добре, от тука сме. Не сме, бе. И как сме? Да не би от тука да сме. Не сме. Много ми свети всичко. Всичко ми е много светещо, значи, днеска. Само светлини днеска. Набрат не по-малък от мене. Е, най-после да интерактваме с нещо. Мерси. Влизай, аре. Крузника. Отваре. Затова... Добре, мерси. Батерия. Отваре. Е, ти почти го отвори това, защо... И за това ли слезнахме? И па супер! Сега ние май направихме така. Дойдохме от там. Завряхме се тук по това. Дойдохме тук, така. И направихме от тук някакво... Не може да сме толкова надалеч отишли. Как става? Как да стане? Добре, открихме го това. И после... е блокирано. Всичко. И аз не виждам изходи.
sve... Padar mi nešto da se kačva me na nešto? Ne. Ne se kačva me na ništo. Što mi tako treba? Ja se katerim nike. Trudam se. Bre, hvala, това ще е за епизода днеска. Надявам се ви хареса. Интересно ме да видим какво ще се случи в другия епизод, така че не забравяйте, харесате, се абонирате и така нататък. Това беше от мене. Стой. Мога да интерактвам. Добре. Няма да си тръгвам. Няма да тръгваме още. Там свитка. Щом свитка, не сме на правилното място. Май трябва да си тръгвам аз. Не мислите ли? Добре, до тук ще приключи епизода. Казах ви каквото трябваше да кажа.